УНСС изпревари Харвард. Български студенти по право спечелиха първо място на най-престижното състезание за юридически казуси. В надпреварата са участвали 600 отбора от едни от най-елитните университети в целия свят. Състезанието по право е симулация на съдебен процес. Един срещу друг се изправят отборите на различни университети. Едните в ролята на ищец, другите като ответник. Когато разбрах, че нашия отбор е спечелил наградата, го оприличих малко на все едно да си представим победа на Камерун срещу Русия на хокей на лед. Побеждаваме огромни държави, огромни университети на техен терен, на техния майчин език, по техните правила. Огромен мащаб, огромна победа. Казусът се отнасяше за няколко преплетени материи. Беше основно за международно морско право. Аз лично първоначално не можах да повярвам и първата ми реакция беше, че най-вероятно има някаква грешка. Но в крайна сметка, когато вече всичко беше потвърдено, бяхме повече щастливи. Практиката показва, че участието в подобно международно състезание по право е уникален шанс за всеки студент. След като излезат студентите от университета, те имат едни относително добре подготвени практици. Успехите зад граница се оценяват и от бизнеса в България. Бивши и настоящи състезатели са на много добри позиции в канторите и администрацията.